Здравейте, група! Днеска правим разходка на 7-мо училище Кузман Шапкарев. Отвънка е Perfectious. Добри цветове, хубава градинка отпред и страшно дворче отзад. Настроението беше на топ ниво, имаше 300 деца и 150 гълъби. Приказка. Дайте да видим вътре. Щом ни виде, охраната веднага скочи на кютек. Ама показахме 2-3 клипа и вика: пичаги сте. Даваме 5 точки и почваме да разглеждаме. Купи, медали, грамоти, декорация. Нема грешка. Имаше и стена с известни ученици. Поздравяваме ви с Митко Бербатов и снимка от абитуриентската. За учениците, каквото и да кажем, ще е малко. Абсолютно свирепи играчи с феноменално посрещане. Черпиха ни, разведоха ни, разказаха ни. Преживяване без никакви забележки. Група 7 училище е много специално и сега ще видите защо. Всеки етаж е в различна тематика и настроение. Първият етаж е за първокласниците и азбуката. Вторият етаж е на тема Велика България. Уникално декориран с късчета от нашата история. Има страхотни находки, униформи, макети и много готин кабинет по история. Лазеви. Продължаваме нагоре и стигаме до център за откривателите и 7 етажа. Тук няма невъзможни неща. И има свиреп аквариум. Това е. Стигаме нагоре към бъдещето. Четвъртият етаж е с тематика технологии. Има страхотни декорации и уникален NASA кабинет. Вижте ги, младежите. Само астронавти. Група, тук положението е божествено. Айде, поставите да видиме колко ли е готино. Почваме с кабинета по химия, ще учим нови магии. Гого си избра огъна, ама почина да употребява и трябваше да прекратиме. На мен се падна ергена. Откажат ли ви роза, намесвате малко химия и нещата се получават. Добър вечер. Съседния кабинет също беше страхотия. Опазваха околната среда и предстоеше презентация. Подарихме малко умения на нашия приятел и публиката остана стъписана. Браво, майсторе! Отиваме при книгите. Третата най-голяма училищна библиотека в България. Вътре беше пълно, а опашката за книги беше като на гирусите. Хе-хе! Следваща спирка – музикалния кабинет. Страшно прекарване, уникално банкетче и чуден оркестър. Знаете, веднага се включихме. Даже получихме и награда. Орден Стара Джумая. Лудница. Правим проверка и на част по история. Раждането на Рим. Интересна работа. Имаше страшни си пътяги, а се оказа, че имаме и шампион. Ставаме на крака за гросмайстор по география и доскорошен учител на годината. Браво! Минахме през още 2-3 кабинета. Настроението беше много високо ниво. Поздрави, група! Минахме през колегите абитуриенти. Беха малко спекли за матурите, ама един приятел си беше научил. Животе! Група, как си ходехме и некой ни дебнеше. Влизаме на проверка. Програмистите винаги поздравяват. Гого, той бил IT специалист. Хо-хо! IT специалиста сами да си едно кафе. Хе-хе! Шегичка, Гого! Бърза проверка и на новата част. Технологии, ламинатче, бъдеще, кът за хармония и жестоки тоалетни. Това е. Минахме през фастъците, дарихме по един танц, научихме 2-3 нови движения, показахме 2-3 нови движения, писахме 2-3 документа и при Митко Бербатов ви казваме чао и до нови срещи!